Добре, както казах, днес ще продължим с bind. Обаче, за да можем да продължим с bind, реално трябва да ви обясня как ще го инсталираме цялото това нещо и ще разгледаме настройките на самия bind в последствие. За да може да инсталираме, това е процедура, която ще повтаряме с всички сервиси. Първото нещо е да видите как може да инсталирате сервиса от source. Защо? Повечето системни администратори, които не са много адванст в работата, никога не са компилирали или почти не им се е налагало да компилират сервис от source, защото не им е трябвало нещо къстъм. Обаче, ако на вас ви трябва определена функционалност, която е няма в пакета, защото дистрибуцията преди една или друга причина е решила да не слага тази опция, защото не е много популярна за повечето хора, а пък на вас точно тази опция ви трябва, вие сте леко прецакани. Мога да дам един пример с сервис като QEMU. Това е нещо, което е използване за виртуализация, обаче в повечето дистрибуции версията е, нека кажем, архаична. Независимо от каква дистрибуция се сложите, освен ако не е нещо bleeding edge, всичко, което е long time support LTS, е с много стара версия на QEMU. Да, всички дистрибуции backportват security fix-ове, но не backportват функционалности, защото те днес е backportват, реално, заради функционалност upgrade-иш. В една такава ситуация, вие ще се окажете между избора да използвате стария софтуер, той да не перформа много добре на вашите машини, да не можете да свършите някаква определена работа, или да си го билднете от source и да си направите вие пакетчето и да си инсталирате вече вашата версия на този софтуер. Така, инсталирането от source по принцип за повечето проекти изисква някакви познания по C++, обаче ще покажем как това не е много нужно, реално с двете командички, които ще запомните, ще може да инсталирате каквото и да е от source и като излязат вече някакви проблеми, там вече трябва да гледате по-внимателно какво се случва и защо се случва така. Инсталацията от source изисква няколко неща. Едното е, очевидно, компилатор за съответния програмен език. Софтуера, който ще свалите, ще бъде писан на някакъв език. Пак казвам, най-често това ще са ви C и C++. Много често вече започват да излизат сервиси, написани на Go, съответно и Go може да ви потребва. В изключително редки случаи имате изисквания към допълнителни езици, като Perl, Python, Ruby и така нататък. Стандартните системни сервиси, с които ще се сблъскате, са най-вече на C, C++ и Go. Това е, което трябва да знаете. Съответно, трябва ви компилатора за този език. След това ви трябват библиотеките за този софтуер. Когато стигнем до PHP за компилиране, ще видите за какво става на плоска лайна. Когато компилирате сервис, е по-лесно, защото той има ограничен брой библиотеки. Обаче, когато компилирате програмен език, който ще ви трябва поради една или друга причина, се оказва, че имате много неприятния казус, че всяка една функционалност, която искате да имате в този програмен език, ми трябва да си свалите и библиотеките за този програмен, за тази функционалност. Ако се окажете на дистрибуция, която няма package manager на тип Slackware или тип FreeBSD, нека кажем, че FreeBSD има package manager, но пак ще ви се налага да правите много неща на ръка. Ако ви се случи това нещо, ще трябва да сваляте библиотеките, компилирате първо библиотеките, след това като инсталирате библиотеките, тогава можете да си компилирате програмния език. С сервисите това се случва доста по-рядко. След компилатора и библиотеките ви трябва линкер. Линкера би трябвало да ви идва директно с... да си бях включил за кранването. Линкера трябва да ви идва с вашия компилатор по принцип. И следващото нещо, което най-често ви трябва е командата make. Какво е make? Сега ще разгледаме какво е make, какво прави, какво ви помага. Всички от вас компилирали са някаква програма на C++ и за университета, просто едно програмче на 10-2 Hello World да бъде е достатъчно. Има ли някой, който не е компилирал? Това е важно тук. Всички сте компилирали, това е супер. Добре, идеята тук е, че когато си билдвате малко програмче, което е в един файл или примерно 2-3 файла, когато го билдвате, реално вие изпълнявате командата, ако сте под Linux, изпълнявате една команда за единия файл, втора команда за втория файл, трета команда за третия файл и четвърта команда, която ви събира и четвърте файла на едно място. Това е много хубаво, обаче когато имате
application, който е с 50-100-200 файла. Изведнъж писането на 100-200 команди става малко неприятна ситуация и точно това нещо се опитва да се реши с make командата. Така, по принцип има make и cmake. Това са два различни тула, които правят горе-долу едно и също нещо, като cmake, но трябва make, за да работи. cmake трябва за проекти като MySQL, където за да може да го билднеш, просто билд инфраструктурата е базирана на cmake. А make горе-долу за всичко останало. Имате и сервиси, които имат още едно нещо, което ни трябва и то е autoconf или по-скоро configure script. Сега ще разгледаме. Свалил съм сорса на Bind на моя компютър, ще разгледаме какво трябва да се направи, как се прави. И тук това, което виждате в момента, това е от LSA2 курса, лекция на отвъртите за билдване от сорс. Сорса видва в един файл, който... Нека да си отворим едно терминалче тук. Добре, така. Сорса ви идва в някакъв файл, който има името е тук, е така, на апликейшн, който сте свалили. След това обикновено е версията на този апликейшн и след това е типа архив. Сега, разбрахме, че не познавате Linux, така че targz е най-разпространен файл формат за архиви в Linux. Сега, трябва да разберете, че tar е една програма, която се използва. Тя допълнително тар само събира файловете в един файл. Тоест, на работата на тар не е да архивира, работата на тар е да ви събере файловете в един файл. След това използвате някои от архиваторите, които имате под Linux, gzip, bzip2, exip и реално архивирате файл. Този е с gzip, което е разширението с най-малка компресия. Тук имате, примерно път може да имате бъза или бъза две разширения, това е друг файлов формат. И третия е XZ, който най-добре компресира нещата. Така, съответно и най-много може да загубите, ако нещо изчезне едно-две битче от файла. Така, защо това е важно тук да го знаете? Защото стандартно, когато се пакетират програмите, след като ги разархивирате, ви създавате тази директория. Както се е казвал файла, точно името на апликейшена, версията на апликейшена и до там. По някакъв път в архив нейма имате RC1, RC2 и така нататък, но често тези неща не се включват в резултатната директория. Така, като влезем в директорията, да? Има някои правила, които се създават като пакети, примерно от точка 9. Така, ще стигнем за това нещо, това не е инсталация от SOS. Идеята е, че когато имаш... Добре, нека да го обясним това. Важната част е, когато трябва source, когато трябва binary package. Това, за което ти казваш .dev, .rpm файловете, това са ти пакети файлове, които са, представи си го, архив с всичкото компилирано за съответната архитектура и ти просто ги разрефираш тия файлчета на твоята машина. Но това е предварително компилирано с определени опции на компилатора. Ти нямаш контрол върху тези неща, ти просто си разархивираш готовите бинарки. Това е удобно, гледна точка на това, че на тебе не ти се налага да теглиш компилатора, да теглиш библиотеките, да го компилираш това нещо, да гледаш какви опции да му слагаш. Въобще не ти се налага нищо да го мислиш, просто взимаш ли този пакет и слагаш то да работи. Нали? Аз това казах, че повечето администратори, които познавам, много рядко през живота си им се е налагало да инсталират нещо от SOS. Просто защото има достатъчно много пакети. И като вземеш една дистрибуция, примерно като Debian с 50-60 000 пакета и друга като Fedora или CentOS, където имаш също към 40 000 пакета, не, вероятността в тези всичките пакети да няма нещо, което на тебе ти трябва, е вече много малка. Трябва да е много нишов твой софтуер, за да го слагаш. Обаче, като говорим и за стандартни сервиси за вашия сервер, ами те всичките стандартни сервиси трябва да ги има на пакет. Така че има странности, за които може да ви потрябва да си компилирате софтуера от SOS. Примерно за SSH предния път, като говорих, не ви показах как се компилира от SOS, просто пропуснах, но идеята е, че там има една основателна причина да си прекомпилираш OpenSSH от SOS и това да сложиш едни пачове, които се наричат High Performance SSH пачове, които реално увеличават пакет сайза на SSH, за да можеш да прекараш повече данни
през 10 гигабита LAN карта, примерно, които да бъдат енкрипнати. Защото ако искаш да прекараш 10 гигабита през SSH, ми проблема е, че пакет сайза, който имаш от OpenSSL библиотеката ти, е достатъчно малък, че да само това генериране на тия пакетчета да те забави, да не можеш да избълваш толкова трафика. И когато ти трябва подобно нещо, и мисля, че в цели точно го бяха измислили, в някои от тия Physics Labs го бяха измислили това нещо, че не хитна ли съм този проблем, че не могат да си прехвърлят данните по криптиран път достатъчно бързо. Което си е проблем, не, наистина си е проблем. SSH се използва от Async командата, която е най-разпространеното нещо за прехвърляне на данни през на файлове от Linux Unix машини една към друга. Съответно, ако не може да го си толкова бърз, ими ти си лимитиран от този софтуер. Точно в една такава ситуация искаш да си прекомпилираш OpenSSH и да си направиш собствен DEP или RPM пакет и да си го инсталираш. Така, други въпроси? Добре, Binder, свалили се ръба, зарефлирали се на тук, имаме ето това нещо. Реално тук има малко повече неща, отколко на тя, защото аз се уверих, че мога да го билдна това нещо преди да дойда тук. Единствено файл, който не е готов да ти файл, вземе едно SH, ще ви покажа по-след. Така, какво имаме тук? Имаме едно дърво, в което обикновено имате readme или install. Ето тук, readme-та, или install файлове, тук нямаме install. В повечето пакети това са два файловете, които задължително имате, другия задължителен пакет е license. За да разберете този софтуер, за какво може да го ползвате. Няма да говоря за лицензи, защото безмислено. За риднито има вече бая риднита в проектите, в които най-отдолу пише, вие ме прочетвате. Това е само доказване, когато хората тотално не четат. Защо не четат? Защото ще ви науча на три командички. Configure, make install и ще забравите за всичко останало. Машинално, като почвате да компилирате нещо от софт, ще бъде влизате в директора да виждате, че има configure. Окей, configure, make install. То работи. Никой не гледа нататък какво има, докато не се изчупи. Като се изчупи, тогава хората, чакай малко, тогава може би трябва сега да чета в ритмите какво пише. Така, сега, важните неща тук, както казах, конфигурът е файл. Следващото нещо, което имате тук е makefile.in. Това е makefile, от който се генерира makefile, с който вие ще билдвате този софтуер. Някакво го мислите, хората, които са правили този софтуер, са направили този файл, така че този магически скрипт конфигур да направите си цялата магия. Пускаме си конфигур, той взима този файл, създаваме main файл, проверява се какво е на машината инсталирано, ако нещо ни се оплача в конфигурата, че нямаме еди коя си библиотека, че не еди коя си библиотека ни е стара и така нататък, ние трябва да решим този проблем, преди да може да продължим. След което make file се създава и да гаме make. Така, преди да стигнем до това нещо, това е един make файл, възможно най-просто съм го направил, за да мога да обясня какво е make файл. Той представлява секции, ето тук имаме секция N1, секция N2, секция O, секция 3. Тези секции имат, ето тук е така, може би, аз не греш, но фак. Makefile Constructions, къде е? Така. Имате доменили. Домените, трябва да нямате равно между името на домените и резултата, и нейните стойности. След това имате обект, който този обект трябва да е една секция от вашия makefile. След това общото са dependency-те на този обект. Като тези dependency-те могат да бъдат други обекти или файлове и отдолу са наредени командите, които вие искате да изпълнявате. Важни неща, променливата горе, ако напишете тук svar, както доста хора се усещат, не променливата svar.
var, ами в случая менювата долу, че в, т.е. тук имахте поменюва в, това е поменювата в, имате ара след нея като буквички, което е малко смахнато, но за да можете да използвате променливите, най-добре свикнете да ги пишете в фигурни скоби. Е, така, реално ще вземете скоростта M1. Така, dependency. Защо ви трябва dependency? Ами идеята тук е, ако имате три команди, които трябва да изпълните, три пъти GCC, тези три команди са за да ви билднете, примерно, A, B и C точка C файловете, да ги билднете до A, B и C точка object файловете. Съответно, всеки път, когато се билдвате софтуера, вие най-вероятно не сте едитнали A, B и C, а сте едитнали само примерно A или само C. Идеята на Make е, тук да сложите dependency-та за вашата команда, когато имате... Вече нека да разгледаме другото файлче. Така, нека да му кажем build секция и нека да кажем a.c. Не, нека а, b и c секции. Тук ще сложим b.c, а тук ще сложим c.c. Така, каква е идеята? Командите след a ще бъдат изпълнени само когато a.c се е променил. Командите след b ще бъдат изпълнени само когато този файл поменя. Но готините неща е, че може да сложите multiple dependency-те и да кажете config.h. Ей, тук е така, че е dependence на всичките три билда. И за A, за B и за C използвате този файл, който е shared header между трите ви обекта. Имате нещо там, като примерно библиотеките, които ще използвате, да кажем, юзернейми, пароли, някакви такива неща, пътища за вашия application, всичките сте си сложили в config.h. Когато промените нещо тук, искате да напишете една команда и тя да ви билдне и трите файла и накрая да ви се билдне вашия application, базиран на A, B и C. Как ще направим това нещо? И тук ще бъде примерно gcc a.c a.o. И така ще направим на всяко едно нещо, само че тук ще бъде така, оп, це тук. И накрая може да му кажем ok, build A, B и C. И всеки път, когато викна този обект build, няма да ще му провери A.C променено или config.h променено. Ако един обект е променен, ще викнем тези команди. Същото нещо за B, същото нещо за C. И накрая ще се билднем application, което е много готино. Сега обаче искам да ви обясня малко как работи цялото нещо. Сега ще изтрием тия неща. И тук съм направил нещо простичко. Тук съм сложил echo пред echo, защото make има built-in echo и не искаме да изпълняваме shell командата echo, а не built-in командата echo. Важното нещо е ордера на подредбата на тези обекти. Ако не подадете на make никакъв параметър, първият обект ще бъде изпълнен. Нека да го видим това нещо. Така. Вижте какво се случва. Изпълнявам командата make, тя взима конфигурацията си от този main файл и тук не казва, че нямаме едно за файл 1. Защо? Защото тук сме сложили dependence файл 1, обаче нямаме едно за него. Сега, това с файл 1 и файл 2, с мъничко ще го покажа. И преди това ще направим така. Пак ще пуснем make, но тук ще изтрим dependency-та. Така беше. Така. Както виждате, изпълнява се това ехо. Явно ще се изпълнява второто ехо, което ни създава файлът N1. Ето ни го най-долу, файлът е N1. Така. Сега, ако му кажа make N2, виждате, че се изпълнява реално втори обект. Даже за по-лесно, нека стартираме още един терминал, да си се виждат нещата. Така, LSA2. Така.
Значи, изпълняваме make и в то... Вместо да не се изпълни сега, е не бъл отново. Тук казвам, че е не бъл отново, защото този файл едно не съществува. Make проверява резултатния файл съществува ли. Ако имате файл, който се казва по същия начин, който се казва object. Аз късте този файл по друг начин, нещата Мек винаги ще изпълнява тази команда, защото не знае за кой файл трябва да гледа. Не знае кой му е резултатния файл. Така, съответно, този обект се променя само ако неговия dependence се е променил. В нашия случай dependence е файла съществува ли или не. Освен ако сме сложили друг dependence, е така. Ако експлицитно му кажем на Мек изпълни N2 обекта, както видяхте горе, и се изпълнява само кодът, който е тук и така. Тук обаче има едно О. Така. Когато викнем О, той има само два dependency. N1 и N2. Изпълнява N1 и N2. Ето и тук. За да е по-готино, нека да ги направим да са N2 и N1. За да не вземем да се объркаме, че поредността е така просто. Make clean, make all. При което виждате, че се изпълнява първо N2, после N1. Така. Следващата ситуация. Повечето пъти O е най-отгоре. При което, сега като направим така, му кажем make clean. Вече няма нужда да му казваме make all. То автоматично се изпълнява първия обект. Това е идеята, да O да е най-отгоре. При което вече вие се дефинирате надолу за всеки един обект, какво искате да направите. Make не е най-простия синтаксис. Честно казано, първия път, като го учихме, беше изключително странен. И много така непонятен, защото тези неща са напълно различни от всичко останало, което съм виждал. Но нека да разгледаме какво имаме в bind. Така. Значи, за да може да извикаме make, е тук е така, трябва да имаме make файл. Както видяхте, тук имаме make файл. Ето, този файл е нещо, което ни трябва, което има тази дефиниция. За да може да билднем всичките си програмки, не всичките си файлчета. Така, в binda, както виждаме тук, имаме make файл in, нямаме make файл. Виждаме, че имаме configure, съответно използваме configure файла. И тук вече това ще го дам на цял екран, защото ще се наложи. Така, Configure има една много важна опция, която трябва да наизустите -help. За да разберете какво можете да конфигурирате на този софтуер, трябва да го питате и той ще си каже. Той ще бъде достатъчно любезен с вас и ще си каже какво може да правите. Значи, освен -help, следващата опция, която трябва да запомните е -prefix. Как да обясня, Help ви дава тази информация, както виждате специално за Binder, имаме доста екранчета с опциики, които ние можем да подадем. Всички тези опциики са важни, защото те дефинират как ще бъде настроен source кода за този application. Configure прави две неща. Едното е създава make файл, базиран на параметрите, които вие сте подали. Примерно какви си флагове искате да използвате, какви linker опции искате да използвате, къде искате да бъдат записани байнерите след инсталация на този софтуер, какви опции, библиотеки, примерно искате да използвате, както с MySQL, PostgreSQL. Тези неща всичките вие ми казвате на конфигуре. Следващото нещо, което прави е, отива и във всички header файлове, които са свързани с това нещо, примерно тези, които са с конфигурация на пътищата ви, конфигурация на библиотеките, които ще използвате. То конфигурира и създава тези header файлове, или в някой случай ги едитва само, за да може да бъде настроен този source code, да не ви се налага вие да отваряте header файлове, да кажете ми на тая машина SSL библиотеката не се казва OpenSSL, не се казва LibreSSL, на тая машина MySQL библиотеката ми не е MySQL, не е MariaDB, някакви такива неща, за да нямате нужда вие да си играете да ги променете тия неща на ръка в header файловете, реално отивате в конфигурето, казвате му, тук е MariaDB, е тук е библиотеката, тук е PostgreSQL, тази версия на библиотеката искам да ползваш и така нататък. И конфигура върши тази работа за вас. Обикновено проблема на конфигура е, че командата става малко длъжка. И ако се обърка нещо,
трябва да повторите или промените, т.е. някоя опция, някоя библиотека няма, те сега кажете, добре, ръката, няма не, ще махна това нещо, защото това е 15-та опция на реда, има малко наляво надясно ходене по този ред, само за да махнете тази команда. Затова моята препоръка е да си направите едно малко shell скрипче. И не, знам, че вие не знаете какво е shell скрипт, но просто си взимате командите, шивате ги в един текстов файл и го правите executable. Най-просто казвам. Така, взимаме си този shell скрипт, този shell скрипт имаме конфигур командата. И тъй като не искаме всичките неща да бъдат на един ред, пак това е същата причина, че той ще стане много дълъг и труден за изтипване. В случая на Bind, не е кой знае какъв проблем. Обаче, когато конфигурирате Nginx, Apache, PHP, е там редовете са буквално половина екран конфигур опции. И сега всичките тия опции, малко трудно се разхождаш. Моята препоръка е на нов ред, слагате обратно на колона, като тук след колоната не трябва да има space. Това е последният характер на реда, много важно. И след това слагате на следващия ред, реално опциите, които искате. В случая за Bind, аз съм решил, че искам префикса да е юзера. С научка ще обясня какво е префикс. Казал съм, че искам loading shadows и искам всичките loading да бъдат error. Тоест, когато се билдва, ако има някакъв loading от този source код, искам това да е фатална грешка за компилацията и да не се компилира софтуера, с цел да видя да се оправя пустотите, които съм направил. Това е хубава практика, но много от софтуерите няма да може да ги компилирате с тази опция, просто причина, че има много loading, които програмистите са решили да оставят, за да не оправят. Само е това нещо и след това ще скрипта съм казал, окей, ако резултатът от конфигуре error report кода на тази команда е 0, т.е. succeed-наме, изпълним make3j. Какво е j? Make, както ви казах, изпълнява команди по команди, които сте написали. Една след друга ви изпълнява. Обаче вие сега, като имате повече от едно ядро, можете да го изпълнявате, можете да изпълнявате повече от една команда едновременно, без това да ви притеснява на вашата машина. Примерно, моята машина с хайпер-тредовете на лаптопа има 8 ядра. Реално, аз мога съответно да компилирам 8 файла едновременно. И тук мога да ви кажа make-j8. Ако не го дам никакъв параметър, -j означава използвай всичките ядра на машината, което е много готино нещо. Иначе, в повечето случаи, хората отидат и правят така cat, proc, cpu info. И виждате това число е тук, е така най-горе. Не, малко по-нагоре. Процесор 7, значи това има 8 машини, 8 процесора. Аха, значи първо мога да направя J4 без това много-много да пречи на машината, защото ще използвам само половината и процесори за това нещо. И когато го правите на лайв машина, това е някакси смислено да проверите да не използвате всички процесори. Та, ако конфигурирате мене, т.е. всички библиотеки ги имате, всичко ОК, ще изпълним make. Make за всичките процесори и ще ви компилира ваше софт. И накрая аз на тези скрипчета обикновено си слагам още една добавка тук. Ако аз подам параметър install на този скрипт, автоматично вика make install. Значи make-j билдва вашия софтуер. Make install. Install е друг обект в make файла, който обект в 100% от случаите, които съм виждал, е копиране на създадените бинарки на определеното място, което вие сте казали. Къде сте го казали това нещо? Тук е така в префикса на конфигур, вие казвате къде искате да бъдат тези бинарки. И нека да разгледаме вече префикс. Така. Значи, ето има префикс. Това префикс, забележете, с главна буква е написано е тук след това префикс. И тук нататък имате, забележете, binary директорията, bin utility, които в принцип всички юзери би трябвало да използват от вашия софтуер. Това е в префикса какова на bin. Т.е. вие ако кажете префикс slash user, означава, че тук всичките байнерите ще бъдат инсталирани в slash user, slash bin. Същото нещо за сисадминските байнерите, библиотеки и така нататък. Т.е. вие може да кажете префикса ми за всички тези неща е slash user, е тук на всяка където пише префикс се подменя с префикс, който сте дефинирали тук така горе. В нашия случай в файла видях, че това е напълна юзър. Напълна юзър bin, напълна юзър sbin, напълна юзър libexec, напълна юзър etc. В повечето случаи не искате etc-то да ви е в юзъра. Съответно това, което правите е тук е така. Идеваме на това нещо. И сега отиваме до терминалче. Така.
Така, и му казваме, хоп, искаме това нещо да е в ETC, не е имплемент. Така. Сега, току-що добавихме още една опция. Ако тази опция няма в този файл, реално вече веднъж трябва да съм пуснал конфигура, да се усетя, че нещо ми липсва, даже вече трябва да съм добилнал, да съм написал mail листа и да видя, че конфигурацията на байта е вместо в ETC, където трябва да бъдат конфигурациите, изведнъж е в user ETC, което е някакси странно, защото никой не търси там конфигурация. Съответно, връщам се, давам нагоре-нагоре или контролер и търся конфигурето и отивам и добавям и тази опция някак. Така е доста по-визибъл и доста по-лесно. Така. Следващото нещо е Shared State, това е React Community, Local State, също React Community, но това са различни неща, които вашия софтуер може да му кажете къде да бъдат тези директории. Така, дата директора, така, четете си документацията от дясно, виждате опцията от ляво, решавате какво ви трябва, слагате го в файлчето, записвате файлчето, решили сте си проблема с билда. Накрая пускате скриптчето, то фалира някъде. Сега ще го пробваме, защото аз съм го пробвал на Slackware, ами обаче примерно съм го пробвал на Debian, да видя какво ще каже. Така че ще го пуснем там. Добре, тук в Bind. Сега ще му кажем едно SH. Пускаме го. Това, което се вижда тук е проверка за всяки неща, които вие имате из вашите header файла. Тръгна се билдо вече. Това тук сега, което виждате е make. Задържете, че там пише make 4, 5, 6, 8. Това са успоредните make, които се пускат. Това, което виждате в момента, са чисти команди, които вие трябва да напишете на ръка, ако make не съществуваше. Това е досадната част. GCC опциите, тук е така. Сега ще разгледаме, тъй като вече мина конфигурето, ще разгледаме makefile. Така, докато това се билдва, ето ви тук малко параметри, които са билднати опциите, които вие имате сложени. И ще стигнем надолу, ето ви първите обекти. Сега, тук да изпълним for, който не е for на мен, а е for shell командата, трябва да сложим бърмурскова. След което, забележете, че тук имаме обратно на клона, т.е. да може да тези редове тук да са част от тази команда, вие трябва да сложите обратно на клона за продължаване на реда. Иначе, това са отделни редове, това ще бъде изпълнено в един shell, това ще бъде изпълнено в друг shell. Съответно, това са напълно различни командички. Обикновено тия мейфайлове са доста големички, има някакви неща, които няма да се много ясни от тук е така. Който го интересува, може да се прочете допълнително за мейк като цяло, да види как се билдват нещата. Аз искам само да покажа, ето, надолу. Нещата, които трябва да знаете в main файловете, които най-често трябва да видите, са тези си файловете. В случая, забележете тези си файлове, за което много ясно, важните две неща тук са ето тези. Direct build, това означава, че този слот ще бъде компилиран с дебъгинг символите в себе си. Съответно, когато под някаква причина трябва да го дебъгвате, вашето GDB ще може да извади дебъг символите отвътре от application и няма нужда да инсталирате дебъг символите отделно. На повечето дистрибуции, особено на embedded дистрибуциите, дебъг символите ги няма вътре в application-ите, за да може да ги сложите вътре, тя си е билдната от source пакета. Обикновено обаче на тези дистрибуции имате отделен пакет, който е с debug info, -debug, някакъв по този начин се казва. Където debug символите са изнесени на отделни файлове, вие трябва да си ги сложите допълнително вижда. Неудобството е, че вие трябва да знаете къде са тия файлове, да кажете на GDB къде са тия файлове, за да може да ги прочетете. Второто нещо тук е O2. Това е оптимизацията, която се използва при компилиране на този си код. Следващото нещо, което виждам отгоре, е компилатора на GCC. Тук може да го смените с CLang, с LVM. И
Тук в случая сме казали на компилатора, че искаме да бъде стандарта GNU99. Тоест ние имаме по-нови стандарти за си и може да искаме да използваме по-нов стандарт, т.е. по-нови функционалности стандартни в си. В случая тук сме казали, не искаме да използваме. Трябва да сме специфични, компилатора да се ограничава до това, което знае за този стандарт. Което е важно, когато компилирате софтуера, защото ако решите, примерно, да прекомпилирате този софтуер с AVX инструкции, някакви по-сложни неща, които имате в процесора си в момента, обаче пакета ви няма, не просто тук идвате и добавяте съответните опции, които ви трябват. Тоест, C-Flux, компилатора CC, имате следващото нещо, тук е така имате модефаговете, които са на линкера, ако трябва да добавите библиотеки, които са на нестандартно място. Значи, когато инсталирате софтуер от Source, имате, най-вероятно имате нужда от библиотека, която трябва да сложите на този компютър, която е по-нова. Обаче, тъй като използвам shared библиотеки, да кажем, че библиотеката ни е OpenSSL. И то почти всичко, което работи с мрежа, се линква с тази тъпа библиотека на този Linux. Защото ако искате да имате SSL, не, това е библиотеката. Ако искате да имате някакъв encryption, това е библиотеката. И на вас какво трябва по-нова библиотека, защото искате примерно да сложите TLS1.3 на вашия веб сервер. Изведнъж се оказва, че трябва да апдейтите тази библиотека. Обаче ако апдейтите тази библиотека с not compatible по-нова версия, изведнъж цялата дистрибуция спира да работи. За да не се случва това нещо, вие си билдвате библиотеката от Source в другия директория, където User Local OpenSSL. Оня префикс, който видяхме на конфигурето, пославате User Local OpenSSL. След което му казвате на байда на патча на Латева, билдвай с OpenSSL, който се намира в User Local OpenSSL. Така, това е много хубаво, обаче понякога конфигурът не се справя с набирането. OpenSSL ще бъде рядък случай да не се чупи, обаче има доста други библиотеки, които конфигурът скрипта не успява да намери всичко, което му трябва. И вие трябва по някакъв начин да кажете накрая на make файла, е тук и така ще намериш библиотеките. За да се случи това нещо, обикновено прокарате флакс, казвате коя е библиотеката и къде може да се намери. Освен това, много често в C-Flux или в лодингите, тук специално на Bind се изнесе на друга променлива, но лодингите като WO е, трябва да знаете, че на повечето компилатори WO за лодинги реално не включва всички лодинги, което е малко странно. Все това имате допълнително лодинги, които се включват излично, за да можете да кажете, окей, искам да видя нали, какво се случва тук. Така, това е в Makefile. Значи, Makefile в общи линии трябва да бутате, ако след конфигур нещо не е намерено. И на вас все още ви трябва, за да може да го билдате. Но как може да пикнете тия неща? Трябва да имате преди обаче, че всеки път, когато викнете конфигур, това Makefile се написва. Пипнете нещо в този Makefile, копирайте си го на една страна с вашето име по някакъв друг начин, просто да знаете, че този Makefile ще изчезне. И е хубаво да имате начин да го ребилдните отново пак, да не си играете на ръка. Така, тук приключихме с този файл. Да видим какво стане с билда. Така, тъй като не съм подал make install на т.е. не съм подавал install параметър на моят скрипт. Това, което се е случило тук е, че се е билднал софтуера и се е билднал без грешка. Как го знам това нещо, но тук няма нито една грешка да допише. Айде сега да направим някаква промяна и да го щупим това нещо. Добре, само че ще трябва на тази конзола, че ще бъде отсветена. Така. Така, виждаме тук, че има main C. И тук е така, ще отидем и ще шибнем някъде една точка и се пита, ще махнем без значение. Нека само. Така. 682 ред решихме. Сега, аз едитнах един файл, който се намира, както виждате, в bin named. И тук, това, което се случва, че аз вече имам билднат някакъв. Няма ли някакви бинарки тук, т.е. ако погледнем в bin директориката, в named, вече имам named бинарката билдната. Обаче, тук ще промених main.c. Ако всичко е коректно направено в този проект, сега като напиша make, то ще трябва да го ребилдне. Защо? Защото аз съм променил main.c. Мейка ще види, че този файл е променен и въпреки че аз имам билдната бинарка,
Ще отидеш и билднеш всичко, което е свързано с този файл. При което, ето това е резултат от грешка на Mink, която може да видя в някакъв не по-затънтен софтуер, който си да билдне за Zots. Някаква грешка, която е тривиална в случая, една точка е за тази лиса. Обаче, забележете, че грешката е на съвсем на другия ред, на следващия ред. Не е на реда, на който чупихме, а е на следващия. Които да не приключва за това. Да, ако направим някой по-неприятна грешка, Mint-си и направим някоя грешка, която е, сега ще ви покажа една по-неприятна. Така, Така. Сега като направим тази грешка и отидохме на съвсем до където 1460, гарантираме, че беше на 600 и някой си ред, 700, това, което направих. Започваме на... Нека ви обясня как се гледа това нещо, че е много интересна ситуация. Така, значи грешката вече става доста по-голяма, както забелязваме. И нека гледаме какво се случва. Оказва, тук на 778 ред, имаме инвалидчество на клас. Нямам нищо общо с това, което направихме току-що. Аз си само една затваряща скобичка и нещата станаха съвсем различни. Така, след това отиваме на 846 ред, така нататък. Буквално няма как се ориентирате лесно. Но когато има такъв чаршав от грешки, както е в случая, това, което искате да направите е да намерите най-ниския ред, който има някаква грешка. И търси не, защото излиза доста редове тук. Сега, тези последните са от Make. Не гледаме тях, гледаме тези, които са от C компилатора. И тук сме казали лоудинг стрийката за Redis, съответно тук някои от тези неща може да са само лоудинги, но пак ни помагат да разберем къде сме. Значи гледаме 5.6.4, е най-низкото, което виждаме в момента, 5.6.4, така 800, не интересува, 7.8, 7.7.8 и така 5.6.4, нека е бяхме, помня се, не, това е в мен файл, 5.6.4. Отваряме си файла. Така, както виждате, редът, на който аз съм чупил нещо, е 7.6.4. И започваме от 5.6.4 надолу да проверяваме файла на око, дали има нещо, което е подозрително. Това е досадно, но ето тук ви трябва да знаете само синтаксиса на си, а не какво значи тази функция и какво прави. Трябва ви само синтаксиса. Това е нещо, което учите в пълното програмиране на си, което сте учили някога през живота си. То е само не, че ви трябва затваряща скобичка, че ви трябва точка и запетая, някакви такива простички неща търси. Всичко по-сложно, най-вероятно вече иска разбиране на софтуера. В повечето случаи, когато ми се налага да купа нещо такова, не е било нужно да разбереш софтуера, за да го фикснеш, да се компилира. Така. Сега тук ще го възстановим това. Готово. Билдне се. Пак казвам, идеята на Make е, ако промените един файл от директорията си, да не си играете вие да знаете кой файл точно сте променили и този файл, като сте го променили, да знаете, че той трябва да крие на този обект, след това той трябва да е този object файл, трябва да промените с тия другите object файлове, за да продюсните тази бинарка. Идеята е това нещо да се изнесе от вашата глава и да се занимавате. Съответно, има три неща, пак казвам, които ви трябва да се билд от source. Configure, Make и Make Install. Мейки става още не сме убедели, ще покажа след малко. Конфигура, третия help, третия префикс. Те две неща трябва да знаете на изус, не като опции на конфигура. Другите неща няма да навлизам в тях. Ако в тази директория, която да зарифирате, нямате конфигура скрипт и нямате AutoDNS cache, тук е така, това означава, че най-вероятно имате main file, който не е точка и на main file, директно пишете main. Когато имате AutoGen и който ви интересува да прегледа лекцията, която е за билд от source от LSA1, как се генерира с AutoConf конфигур. Така, Make Install. Make Install тук фалира. И фалира с много грешки, се изредиха току-що. Всички, не всички, не всички, не всички,
фалира, то е просто причина, че аз съм нормален потребител на тази машина. За да мога да инсталирам този софтуер, трябва да го направя или с sudo main install, или да съм root, когато викам main install. Сега в момента ви трябва да мога компютър в bind в момента, имам си. Затова няма да го изпълнявам, но нека разгледаме реално какво се опитва да направи, защото Make е много бързо в това отношение, че ни показва какви файлчета иска да копира и къде иска да ги копира. Само че тук... Просто има науки и дълги. Тук сега докато е... Добре, като няма пермисии, не сме да покажа файлчета. Тук обикновено се виждат, копираме този файл там, този файл там и така нататък. Ама в случая, тъй като не може, защото има, няма пермисии, и няма знае работа там. Добре. Инстал, важното нещо е, че ви копира файловете по директориите в Linux. Да. Не го помня така, души. Но да, няма да ми искали да видя, тук е просто, че това е копира файла. Проблемът на това нещо е следено с пакетите. Пребилдъците ви пакети, байнер пакетите на дистрибуцията, пазят информация къде са инсталирани тия файла. Освен това, пазят информация тия файлове с каква MD5 сума са. Видяхме предния път това MD5 сум. Тази MD5 сума ви казва, че може да използвате за да верифайнете този файл бил променен. Ако си инсталирате crowdsource софтуера, губите тези функционалности. Друго нещо, което пакетите ви дават, са dependency. Тоест, вие тук, когато си копирате бинарката, ако тази бинарка сте билднали с този OpenSSL в User Local OpenSSL и на машината, на която копирате бинарката, няма тази директория, няма тази библиотека, тя ще гръмне бинарката и нищо не може да направите по въпроса в момента. Докато когато имате пакет, пакетът в момента, в който съпроводно не го инсталирате, той казва, ама тук на тази машина няма това файл, дето на мен не трябва. И това е много удобно, не, и затова много от хората ползват наистина пакети. Няма основателна причина да се научите да билдвате от source, освен ако нямате функционалност, която ви липсва. Дистрибуции като Gentoo ви дават възможност, не, и FreeBSD също, ви дават възможност вие да си напишете description на билда и реално всеки път да ви се билдва от source пакета. Обаче това означава, че ако софтуера на отнема часове се билдва, да кажем, OpenOffice на този лаптоп отнема около 12 часа да се билдне. Ако искате да билдвате това нещо, нали? И има нещо те объркали по пътя, 12 часа са с 12 часа, както да го погледнеш. Не, може да лъжа, не съм билдвал на този лаптоп, на по-стар лаптоп съм билдвал, но не е нещо бързочко часове. Значи Chromium 18 часа. Какво? Chromium се билдва 18 часа. Chromium 18 часа, е. Ах, ти дал за тебе, човек. Добре, продължаваме още малко за билда от Source. Да, инсталът, хубаво нещо, обаче някои make файлове на по-хубавите сервиси имат едно нещо, което се нарича uninstall. Имат uninstall обект. Готовното тук е, че освен install имате и опция, ако ви е конфигуриран правилно в момента на соца, като дадете make uninstall, защото ви ще изтрие всичко, което е изследило. В случая тук някакси не ми се вярва да е истината, защото много малко неща изтрият. Не. Инстала инсталира повече неща, отколкото това нещо не инстала. Тоест и байнда не са ми домислили много. Така. Не е нарочно. Така, следващите неща, ако искате да използвате инстала, задължително трябва да имате отделно, така както направихме този именно на SH, някакъв скрипт, както искате си отръстете, за да можете да викнете конфигур, да си викнете този source, да не пазите цялата source директория, а да викнете само конфигур със същите параметри
и реално да получите същия мейк файл, да може да кажете мейка не става с правилната директория, защото иначе тук тя променя ще бъде грешна. Okay? Това е за инстала. Клина, да го кажем какво е. Значи, make clean отива и изтрива всички билднати обекти, които има. Забележете тия работи тук. zd.log, така нататък, тъмъкла, някакви фарчета, които са билдвани. Тези неща всичките се изтриват от make clean. Каква е идеята? Ами, ако вие сте направили нещо, което make не може да забележи, подменили сте библиотека със същата библиотека на машината, Make не може да го забележи това нещо. Вие искате сега да ребилдете този source code, Make вижда, че няма никакви промени по вашия source code, нали, в тази директория, просто на машината се случва някакви неща, за които той не знае. Няма как да прецени, че трябва да се ребилдне целият source code. Представете си, че сте апгрейднали версията на MySQL библиотеката или версията на OpenSSL библиотеката на самата машина. Когато апгрейдите това нещо, Make няма как да прецени, че се е подменила библиотеката, защото ако сте сложили същата версия компатабла, просто minor release upgrade, то няма да знае за тия неща. И ако поради една или друга причина трябва да се ребилдне все пак софтуера ви, единственият начин е първо да клините всички обекти и след това да ребилдвате наново. Сега, този клин изчисти файловете, обаче забележете, че Make файлът не съществува все още. Тоест, това, което конфигурей направил, все още си е там. В повечето сорсове имате освен това distclean. Distclean, след като го изпълните, изтрива нещата, които са генерирани от конфигура. Съответно вече нямате main файла и ако имате някакви други config хашове и разни други такива неща, те също изчезват. Съответно сега вече като напишем make, очевидно тъй като нямаме make файл, веднага то не се оплаква, но то тук няма нищо за make файл. Не липсват и make файл. При което като направите disclean, много хубаво, обаче сега трябва да викнем пак M1, за да може да се конфигурира този сорс. Разбирате ли? И да се билдне. Следно само за конфигурето. Идеята тук е, вижте първо, тежки се OpenSSL, в която директория се намира, дали самия OpenSSL може да бъде използван, дали е OpenSSL или LibreSSL, всякакви такива неща. За всяка една библиотечка, че за някои много прости тривиални функции имате в самото начало на конфигурето. Хоп, секунда. Имаме ли сътъдалин хаш? Те са супер основни неща, конфигурирането ви проверява, за да знае, че накрая, като пуснете GCC командите, няма да имате никакви проблеми с това нещо. Някакви въпроси за билдването от source? Конфигуре, конфигуре-help, конфигуре-prefix. Make, make install, make clean, make disclean. Това са нещата, които трябва да знаете. Останалите неща, make файла се разглеждате, можете в make файла да гледате LDFlux, CFlux, CC нещата. Така, съм да видя нещо друго, да съм си оставил тук. И ми... Хубаво. Да, сега нещо, което те пуснах е, в някои случаи може да се окаже, че софтуерът, който използвате е малко по-нишов и трябва вие да си го пачнете. Когато си го пачвате вие заради security, заради функционалност, която ви липсва, тия пачване трябва да ги държите заедно с сорса си и този сорс да си го архивирате и си го държите някъде винаги на едно място. Защото като свалите следващата версия, т.е. отново от сайта, ако свалите сорса, това не гарантира, че ще бъде същия сорс. Дори в същата версия с майна число същото, по някакъв път се случва комьюнитито на този проект да каже, тук беше гатъв пъкъпа, забравили сме тази грешка, сега оправяме и изведнъж това нещо не е същия сорс, с който вие сте работили. И те казват, бе, няма да пипаме версията, защото не е някакви хора вече са го сложили това нещо, ще оставим версията, ама ще фиксна проблема. И изведнъж за една и съща версия имате реално два различни сорса, обаче не, една година по-късно вие сте се дръпнали по-новия сорс, който има фикса, който вие също се оплавате с някакъв ваш сипач и нещата стават съвсем различни.
Затова вашия пач с сорса си го държите отделно. Най-готино е, ако може да си клонирате репозиторито, което използвате за билда, в вашето си репозитори да си имате вашия shell script, с който си билдвате сорса, и ако имате някакви пачове, да си държите също в това репозитори, очевидно като отделни комити, които ребейзвате върху официалния софтуер. Така, неща, които трябва да знаете, след това ще разгледаме пакети няколко. Git, който тук не е запознат с Git? Не си ползвал никога? Ами, да. Добре, в общи линии няколко неща ви трябва да знаете за Git, не е просто такива команди. След като си инсталирате Git, Git clone, интервал URL от GitHub примерно, ето е така. Отиваш, взимаш си, отваряме този сайт тук и му казваме на факт, не тук. Отиваме на репозиторито. И тук на clone си взимаме, ето е този URL. Сега за Git трябва да знаете две неща, може да имате retry или retry Git. Тук това нещо е HTTP URL, най-вероятно това е retry адреса на репото. Ако това тук е Git или какво си, това ви е по SSH да достъпите това репо. Съответно си го клонирате по SSH и можете най-вероятно да пишете за висимост, които аз съм дарен на URL. Като клонирате, това, което правите след това е в тази директория, директно си билдвате и продължавате нататък. Освен clone, следващото нещо, което трябва да знаете, което ви е удобно, е gitkit командичката да се свалите. Нека да отидем в едно репозитори, storage, LSA2, git. Тук няма никой. Това беше. User pinned. Просто стандартния ми лимит е да не държи повече от една година назад комитите, защото твориш кърнал е малко по-различно. Ето и тук виждате кои са комитите и какво се случва в тях, може да разберете какво е питано и кои файлове са пипани във всеки един комит. Готовото, което най-често трябва да ползвате, обикновено е Touching Paths и тук да напишете пътя до даден файл. Това ще лимитира комитите само до този файл и ако имате грешка в source code, при билда на съответното нещо, много готово може да видите кои са комитите, които само този файл. Сега имат проблеми само с този файл и правите бранч от това нещо, като използвате, ето и тук е така, парата, като share ID, казвате git interval branch, името на бранча и казвате, че искате да бъде от това ID и реално вече имате нов бранч. Отивате в този бранч и билдвате от там. Ако това нещо работи, ми заебаваме това пач, им казваме на програмистите, да са го правили, да го правят. Така, това са нещата за Git-а. Добре, следващото нещо вече е от... Тук само да се върнем обратно на тази мистика. Следващото нещо за билдването, за инсталацията е инсталиране на Zapin и Dev пакети. Това ще направим съпремичко направо с Bind-а. И сега, тъй като днес ще си говорим за Bind, ето и тук вече имаме друга лекция за самия Bind. Най-важното нещо е първо да го намерим откъде да си свалим Bind-а. Първо, какво е Bind? DNS всички знаем какво е. Има някой, който не знае какво е DNS. Идеята тук е, че на нас не трябва да си билдам някакъв DNS сервер, защото си имаме какъв си нашия домейн, искаме да си го хостнем, или пък искаме да си направим резолвър и искаме той да си е под наш контрол, съответно ще ползваме Bind за тази работа, който е най-разпространеният DNS сервер в света. Реално има много други DNS сервери, кой на каквото иска си пише DNS сервер, има DNS сервер дори писан на Bash. Така, какво правим сега? Трябва да намерим къде се намира този софтуер. Ако трябва да търсим
bind само. Резултатите в Google или в случая DuckDuckGo не са баш, първите два не са баш нещо, което ме интересува. Третото нещо вече е доста близко. Четвъртото е набрало точно това, което търси, мисля. Да, съм почти сигурен, че тук има нещо свързано с байт, ама много ми ги разбира тези армии. В общи трябва да знаете, че байт е направено с ISC и цъкваме на ISC.org. И тук гледаме сайта, само че текст. Аз съм с малко по-кофта система, ето да не да го видите оригинално как изглежда. ISC правят доста неща. И едно от нещата има е байт. Сега, ако отворим сайта им директно, това, което видим е, ето е тази страничка, където има информация за доста неща, но това, което аз интересува, обикновено са downloads. Сега, Bind е малко досада на ISC, честно казвам, не ги разбирам тия хора, защото така си го правят винаги, но към мен е сигурно 10 пъти по-сайт, но винаги downloads са безумно неприятно направени. Имате Bind, в който трябва да цъкнете и тук е така. И сега трябва да разгледате имате различни версии. Тук ви казва, ако ползваш и тая версия, вземи се апгрейд, защото така не му става. End of life. Следващите неща са тези версии, като ви казва, ето тази версия и тази версия са в момента stable. И хубаво да използвате тях, като ето тази версия е тук. Ще има Extended Support, още известно време. Така, виждате, Extended Support е на тази декември 2021, докато годната, април 2019, ще бъде End of Life за Support. Което означава, че ако сега си свалил ето и тази версия, и не се знае, но след април месец, какво ще правите, ще трябва пак да гледате. Съответно, по-общо хора свалят тази, която е Extended Support. Така, викаме на download, до което вече стигаме до ето тази част. Може да свалим за Windows. Не знам, може да свалим за Windows. И може да свалим за Linux собствени, ето тук е така. Тези неща са важни. Тези signatures са реално SHA-суми, SHA-1, SHA-256, SHA-512, на този актив, който си го свалите, си свалите и тази сума. Ето е така. И си проверявате този архив, дали е това нещо. Сега... Копи... 1024 мамка му. Добре, ще цъкнем върху него тогава. Сейф на файла, ето е тук и така ще го свалим. Хубаво. И ще свалим SHA-1 сумата. Не. Цък. Така. След което вече си имате свалената версия. Второто нещо, което трябва да видим е download, което имате release notes. Тия release notes могат да ги преглеждате, когато тръгнете да инсталирате новата версия, защото там обикновено пише. Премахнахме това нещо, депрекейтваме това нещо, тия неща са лоши, няма да ги ползваме повече. Не са неща, които вие най-вероятно може да ползвате в момента и хубаво да знаете, че те изчезват от вашия апликейшн в релиза, който билдвате и сега. Нека да разгледаме такива неща, като например тук release notes. Опа, смениме си license на това нещо. Security fix за нещото. Но готовото на релизите на ISC, че поне съм много readable и ви казвам не. И си могате новите фичери, какви са ви промените, какви бъгове сме направили. Може да разгледаме и по-стара релиз ноут, само да си помня, на ISC нямаше къде се вече да ги видим. Нека да видим точка. New features, changes. Общи линии,
сваляте си софтуера, разархивирате. Разархивирането, защото не знаете командите. Няколко командички. tar-xfz е когато файл tar-gz или ако файл разказва .tar.gz или tgz, то с тази tar-xfz го разархивирате. tar-xfj е когато имате файл tar-bz2 или tar-файл bz или tbz, т.е. tar-bz, tar-bz2 и tbz. Така, и последното ви е tar-xz или tar-xz. Там използвате tar-xfj. Така. На много от отрояли ще видите тук другата опция, която добавяте две. Просто не слагате. Няма никаква причина да виждате кои са файловете, които ви се закриват в момента. Сега, може да имате някаква основателна причина да видите кои са тия файлове, ама вие така или иначе после ще ги видите, които се закриват. Така че, as you wish. В повечето случаи това само ви забавя, защото трябва да накара та да ви спринти на терминала тия файлчета. Ако архива има хиляди, стотици малки файлчета, това наистина ви забавя, защото това трябва да се разпечата на екрана. Аз съм имал случаи, в които всичко вече се е разархивирало и ми е на хард диска на седната конзола, вече билдвам софтуер, на първата конзола още чакам информацията от тази да излезе, да спре да се принти. Така че просто имайте го това предвид. Така, това са командите за разархивиране и с това ще приключим, ще направим 10 минути почивка и ще продължим после с самия байнд и неговите настройки.